Вярно ли е, че никога не ползваш услугите на проститутки, защото за теб това е все едно да изядеш кифла от коша за буклук? Долу е така. Ама ти излезе, че тия момичета ти си им плащаш, бе. Телефони, сега това коли. подаръци ти... Да ги съжалиш, да изплатиш хубава квартира, да купиш хубава рока, да те излагат, да ги храниш в хубав ресторант, да пият хубаво вино, това е дарение. Казвам ти, че по-лесно ще излезе да ходиш на проститутки. И не мога да ходя, нашия общ приятел, Бог да го прости, Карамански, на времето му науча жените с платена любов да ги мразя и да не ги уважавам и затова никога не мога да отида да пристъпя към тяхните услуги, даже ако трябва 100 години ще си правя любов с ръце. Мисля, чакай, ти до каква бройка го беше докарал? До 100 години няма да можеш. Преди да получа фарта бях 3269 законно. От тогава до сега аз съм на пауза. 3200? На лекарства. 3000? Нося си тук един жоп лекарство. 3200? 69 по закон. Добре, как го правиш това? Аз ако не се лъжа, започвам да включваме и другите ни гости. Се носят легенди за папа Жан, че е спал с между 5000 и 8000 жени. Мен ми харесва Денислав, как го изгледам в това? Приятел, защото имам един общ приятел, Иво Карамански. Не може да има 8000 жени. С папа Жан. Не може да има 8000 жени, защото не може. Чакай да го чуем. Добре, дай сега малко да дадем думата и на другите ни гости. Професор Папа Жан, между 5 и 8000 жени. Това? До 2000-та година ги броих, беха 15 000, след това вече станаха 17 последно време. По 1000 жени на година съм имал рекорд. 1000 на година, това значи 3 на ден. И по 3, и по 7, различно. 7 на ден. За 40 години секс. Чакай сега, аз искам да питам Денислав, като един от най-актуалните супер така, колко гейско звучи, супер мъже, ще да кажа. Да. Разбрах какво имам предвид. Това струва ли ти се възможно? 17 000 жени. Ами да ти кажа, не. Нали? Ти можеш ли да кажеш твоите приблизително колко са? Не съм ги броил. По 3 жени на ден. Защото той е като художник номер 1 в България. И в света. А ти твоите не си ги броил? Не, аз моите не съм. Но са достатъчно. Добре, ама как се прави това? 3000 по 15 000? На мен ми прави впечатление. Той си ги пише сигурно на списък. Какво да си списък? Много жени може би няма, поне аз му знам 10 на 15 приятелки, ма са качествени. Той го удря по любов. Тук са най-мака. Сега са толкова влюбени, значи има и нещо и като война, но за това ще говорим после. Само с Азис не знам дали имаше любов или здраво порене, ама не знам. Моля те! Добре, така и така ми ти зачекна темата. Какво с Азис беше това? Пиар ли беше? Любов ли беше? Какво беше? Всичко започна на майтап. Смисъл такъв, че един ден така, докато се пишехме с него в интернет и решихме да се обвържеме в Фейсбук. И оттам имаше доста голям интерес към нас. Но сега го казвам, че нямало нищо. Нямало нищо. Не е имало нито любов, нито секс, нито нищо. Имаше някаква татуировка, нали? Или нямаше? Няма я вече. Ти я махна? Да. Как се маха? Лазерно или я заличи с някаква друга? С лазер. Или временна татуировка? Не от времените. Стига бе. Сложил си... Какво пише на татуировката си? Азис. Тук ми го пишеш. Това според мен е негова идея, защото той си татуира всички... Не, да ти кажа, беше моя идея. Така ли? Да, си правих тук този татус и докато бях... Добре, бе, мен, каква е тая реклама, че си спала с мъж и си го татуирал на ръката? Извинявай. Аз не съм консервативен човек, напротив, много съм либерален, ама не мога да разбера това. Той много хубава жена и мога да го и търкал. Не съм го и търкал. Доста синоними знаеш на тази дума, това е добре. Богат речник. Само молите ми да си... Що за реклама е това? Да кажеш, че си спал с мъж. Аз наистина не знам. То така се получи сега. Ние като смисъл, като ни обърнаха това внимание, решихме да продължим и да си играем до край, защото трябваше да спираме. Аз се опитвам. Аз не мисля, че има нещо лошо, примерно, че са ме изкарали, че съм бил гей или такива неща. Важното е дали аз наистина съм спал. Ако сте го направили за майтап, аз съм фен. Аз съм склонен да участвам в такива идиотщини. Да, мен ме притеснява малко, че и ти си пишеш по някой път в интернет с Зис. Дали няма да излезе нещо между вас? Да ти покажа татуировките. И аз си пиша с Зис и на интернет, и аз не съм добър на интернет, но много любовни. Ако някой ми набара СМС-те с Зис, тогава виж. Довиждане. Снимки менкате ли си? Ли притесняваш малко от това, че си пишеш с Зис? Не, мене ми е забавно, защото знаеш колко смешни неща. Трябва да си донеса телефона някакъв път да ги прочета. Сега започваме с легендите за вашите подвизи. Ще започна с Папа Жан, защото има една история, свързана с бившия мавзолей на Георги Димитров, която
искрено ме шокира. Може ли да ни разкажеш? Това е една голяма истина, която наистина се случи. Не вярвам. Айде първо го разкажи, аз отзад да ти кажа, че не вярвам. Бехме на един концерт. Да. Правихме ревю концерт на рок-ажийските групи върху Мавзолея. Да. И съшмугнахме с моята приятелка долу. А вече го нямаше... Нямаше го тялото. Само беше Църков Мавзолея. Не, пред Мавзолея. Все пак да уточним тази работа. Пред Мавзолея се правеше концерта, отгоре стояхме на подиума. Там беше скели издигнато. И слезах аз да разгледам какво е долу положението. Имаше огромни дистанционни на най-долния етаж за въздуха, за пречиствани. А горе влезахме в саркофалната зала. И там беше саркофага, където е от зелен, черно-зелен мрамор. И ние по едно време решихме, викам, дай да пробваме пък тук. Аз съм пробвал в какви ли не места по света, екзотични, и си го направихме. И, обаче най-куриозното, че като напръсках, толкова се възбудих сините с спермата, след една година не могат да разбият, една седмица не могат да разбият мавзолея. То се направо сипи. На какви други интересни места? Тук имаме нужда от ремонт, защото не изпръскаш. Няма проблем. Да. Външният товар малко трябва да се Аз в моята книга "Лунин оргазъм" около 10 000 страници съм описал всевъзможни спомени, но имам един много ексцентричен спомен. Отидахме в Родопити и си взехме един мой приятел, отглеждаше коне. И се качихме се голи на конете. И както си правим сек на коня отгоре, коня изцвили и видя една кобилка. И отиде и яхна кобилката и почна да кобилката. А ти си отгоре? И ние отгоре си рида. Това е уникално. Пиши ли го в тази книга? Пиши го, в Лунин оргазъм. Това е ти любими оргазъм? Докато един кон прави секс с друг кон, ти... Да, аз отгоре правим, да. Върху... Да може да а не се празниш. Това е всичко. Ако пък например, тях има два слова, много в тъканията, че около аз съм ги чесил. Колко секунди, колко ти е най-краткото? Около 100 000 оргазма има, които може цялата вселена с малки папажанчета да цела. И имам една картина... Малки папажанчета. Ще покажем след рекламите. Има и много други интересни неща. Много стане интересно разговора. Дай да влезем в реклами. Само да кажа, че мисля, че това ще е предаването, което сме пускали в ефир с най-много пегели. Дами и господа, шоуто продължава след кратка пауза. Останете с нас, за да видите какво има да каже известният сексолог, професор доктор Станка Маркова, за нашите гости. Ама и вие нямате свършване. Като нашите гости. Сто мавзолей. Сега, ето ни отново, дами и господа, ще става все по-интересно. Аз сега гледам тия звезди зад бенда и си мисля съвсем други неща. Не са звезди. За историите на Папа Жан. Да. Така, ще става още по-интересно, защото тук... Свети ли ти на тъмно на мен? Не! Може да фосфорицина, защото нали си... има свръхестествени способности. Я загасете да... Извинявай. Свети слънце в косите ти. Щом си близо до мен. Сега, тук ще става още по-интересно, защото при нас са прочутите на душ и шир родни Дон Жуановци. Мити Пищова, Папа Жан и Денислав. Професор Папа Жан. Ние много хубаво си приказваме за безбройните любовни подвизи на нашите гости, обаче много хора мислят, че нещата, които говорите, или са глупости, или не са верни, или са преувеличенията. За това с колко жени сте спали, че така си правите реклама. Как да лъжим? Не сме лъжци. Сега ще ви пуснем едно видео. Ти преди малко дайде сега да не влизаме в това. Сега ще ви пуснем едно видео с една дама, която е сексолог. Тя е много приятна жена. Не се изказва много ласкаво за вас, не знам за каква причина. Но дайте да изгледаме, след което ще го коментираме. Казва се доктор Станка Маркова, един от най-известни сексолози. Тя говори за нашите гости. Колеги, последете видеото. Борбата за рейтинг в телевизиите непрекъснато търсят все по-смахнати, болни, маниакални хора, които от шоу в шоу в крайна сметка налагат на младите хора един образ, един прототип на един мачо,
Значи наясно е колко му е голяма пишката, която той нарича смок. Наясно е как прави секс. Аз мисля, че всичко това е резултат от един комплекс. Комплекс на така наречената недостатъчност. Значи, когато ти си комплексиран, защото ти е малка пишката, защото си нисък, защото си глупав, защото си дебел, изобщо нещо не харесваш в себе си, тогава тръгваш и се вманячваш да демонстрираш нещо, което изобщо няма нищо общо с твоя живот. Такива хора ние лекарите наричаме пато, но не нозо. Тоест, има патология, не е нормален, но не можеш да му сложиш диагноза. Те ни плужат за мене. Папа Жан го познавам от преди 3-4 години, може би той не си спомня. И тогава беше по-малко вманячен. Вече може да му се сложи диагноза. Мисля, че тук е необходим психиатър. Ако той излезе от цикъла на маниите, може би ще бъде наистина един много добър художник на България. Денислав е така неспасаем случай. Той трябва да вземе да учи нещо, това момче, и да си промени живота. Митьо, намери си една жена, ма не някакво маци, а една жена, човек до теб, не обичам която да те подкрепя и да те възпира от някои от твоите забежки и се живее живота като един нормален, добър, свестен човек. Аз се радвам, че не питаха нищо за нас, защото... Добре, че нас не изкоментира. Две забележки. Ако има внучка, да я прати, да изпратя снимко материал. Ако няма внучка, аз ще изпратя снимко материал, да види колко е голям питона, че е голям и дебел. Моля се. Че е голям и какво? Че е дебел. 60 милиграма силикон имам законно. Аз не искам повече да бъда. бъда. 24 може да го мери и ще изпратя видео да види, че ги порекат риби. Не, моля ти се, Ама, така нещо, такова ли? Стига! Не, чак до там, не го показвай, много благодаря. Чай, че ти стигна. Професор Папа Жан, внесаха тази картина. Моля ви, разкажете ни 2-3 изречения. Как се казва и какво представлява? И къде са закодирани посланията в нея? Тази картина е борбата и живота на сперматозоидите. Сперматозоидите? Да, войната? Борбата и живота на сперматозоидите. Да. Аз акцентирам, че с 100 хиляди оргазма, които са, могат да населят цяла вселена от 100 милиона. Нали, нашата галактика е 100 милиарда звезди. 100 милиарда е горе-долу сперматозоидо се ми свърля за моят репродуктивен живот. Да. И населяването на Вселената и оплождането с сперматозоида. Най-старото нещо преди Вселената, което е създадено. Клетката сперматозоид. Така че в хилядите си отношение към живота и стотиците и хиляди жени, които съм се докосвал, радостта от живота е, че мога да насила една вселена с малки Папа Жановци. Да. И сега тук това е нещо малко е футуристична тая. Футуристична, защото в третата книга описвам как отиваме на една друга планета с много слънца и където хората там са с имплантирани членови. По средата на челото всичко и става една уникална. От всякъде излизат членови. Да, и правим и секс уникално. Това го описвам третата ми книга Лунен оргазъм. Добре. За тази професорка... Това е известна трилогия Лунен оргазъм 1, Лунен оргазъм 2, Лунен оргазъм 3. Ерогените на бездната, книгата ми по BBC определиха за най-добрата книга последните 100 години, която сега бора за Нобелова награда. За последните 100 години не е лошо.